Защо мъжете губим най-истинските жени в живота си? Здравейте! В днешното видео ще разгледаме няколко поведения, които водят до там, че да загубим нашите истински жени в живота ни. Какво правим понякога безсъзнателно, за да се отдалечи нежният пол от нас? Причините за това са както прости, така и сложни. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. И нека сега да разгледаме тези причини, които са факторите за това да загубим нашата жена. Ще се опитам да ги изброя. Да започваме. На първо място. Свикнали сме да виждаме възхищението в очите на жената от среща и преставаме да се борим за него. От тук започва проблема. Макар и да не подозираме, това е основният фактор за пътят към потенциалната загуба на нашата половинка. Забравяме, че тя се нуждае от същите неща като нас. Забравяме да ухажваме, забравяме да я съблазняваме, забравяме да я караме да се чувства истинска желана, забравяме да я караме да е просто жена. На второ място. Започваме държание все едно е майка, а не наша жена. Имаме очаквания да чисти, да е само на тенжерата и като цяло да върши цялата домакинска работа. Също така, когато сме потиснати, тя да ни успокоява и насърчава, както и да не ни закача, когато сме нервни. Убедени сме, че я познаваме толкова добре, че не се опитваме да открием нови аспекти от характера и природата й и се разочароваме, когато ги открием. Не се опитваме да я преоткрием. Ние вече не сме ти и аз, а ние. Но се опитваме да поддържаваме на това ние. Налагаме нашето аз върху нея, нашите възгледи върху нея, нашите стереотипи върху нея. На трето място. Когато нещо ни притеснява, очакваме тя да го разбере, но самите ние не се опитваме да го разберем. Когато тя е разстроена, не се опитваме да я изслушаме. Даваме и съвети с надеждата, че тя бързо ще се възстанови от негативните си чувства и ще ни зареди отново с позитивизъм. Оставяме я да поеме нашите проблеми, но не искаме да поемем нейните проблеми. Преставаме да бъдем сексуално активни. И двамата знаем какво е привлекателно за другия и смятаме, че това е достатъчно. Забравяме да я изненадваме и провокираме. Започваме да забелязваме промени в тялото й и забравяме, че същото се случва и с нас. Започваме да я виждаме с други очи, но не виждаме себе си през тези очи. И на четвърто място, прекарвам повече време по телефона или пред телевизора, отколкото да говоря с нея вечер. Ние не общуваме съзнателно, не общуваме качествено, не се вслушваме, когато тя ни говори и всъщност не се опитваме да говорим с нея. Въпреки, че живеем в освободен свят, забравяме, че мъжете са си мъже, а жените – жени. Искаме тя да бъде силна, да се справя с всичко сама, да се бори, да бъде решителна. Искаме тя да се държи като мъж, тогава ще можем да се държим като жени. Скъпи мъже, ценете, уважавайте и обръщайте повече внимание на вашите половинки. Винаги има един момент, в който осъзнаваме какво се е случило и как бихме могли да го избегнем. Обмислете действията си преди да е вече късно за каквото и да е било. Обичайте се и ценете човекът до вас. В това видео разгледахме няколко причини, от които губим нашите жени. Това беше за сега от мен, Съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако видеото ви е харесало, споделете в коментарите. Не забравяйте да харесате, абонирате и натиснете камбанката за повече съдържание като това в бъдеще. Споделете видеото, за да достигне до повече хора. Благодаря, че остана до края.